сме част от едно необикновено събитие за Варна. Смея да твърдя, че това е така, защото ние имаме честта за първи път във Варна да ни гостуват наведнъж четирима топ френски готвачи, които са във Варна във връзка с седмицата на френската кулинария, която се провежда изключително по инициатива на... La vedette de média. Voilà. C'est vous qui m'avez couleur du drapeau tout compris. C'est vos couleurs. Изключително е нейна заслугата днес тези гости да са сред нас. Nous, on est venus pour raconter une histoire. Ние дойдохме, за да ви разкажем една история. Donc, le patrimoine immatériel à l'UNESCO, c'est le menu à la française, entrée, plat, dessert. Самата същност на нематериалното изкуство на ЮНЕСКО, това е организацията на френската кухня. Предястие, основни ястия и десерт. Et en fait, on est parti sur la même idée, comme on travaille dans 3 restaurants. И ние тръгнахме от тази идея, тъй като ще работим в 3 ресторанта. On va faire donc 3 menus différents. Le premier menu, ще направим 3 различни менюта. Първото меню тази вечер, утре вечер. Alors tous les menus seront entrée, plat, dessert. Et ce soir, la première histoire, c'est de raconter un petit peu la cuisine traditionnelle française, revisiter, retravailler un petit peu à l'heure actuelle. Едно от менютата е традиционната френска кухня, която е погледната и представена по малко по-различен и модерен начин. И ще има още малко съставни части. И опитайте тази комбинация, каквато дома.